Шифликът край границата, Йордан Йовков, глава 14. Разгорещените силни коне не можаха да се успокоят тъй лесно. Те силиха напред, разтърсваха гриви изпотени, с тежки хамути, отрупени с бели металически пулове. Манолаки почака, докато се позакрепи каруцата, поскара се на морада, че не държи здраво конете и взе да слиза. Обърнат гърбом, той се държеше с две ръце за съндъка, провисна единия си крак, след той другия. Като слезе на земята, той поподръпна наметнатото си палто и погледна селените. На главата си имаше черна сламенна шапка, лицето му беше повехнало и подпухнало. Крайненци мълчаха и го гледаха, защото мнозина отдавна не бяха го виждали и намираха, че е все тъй пълен, но много остарял. Само Нолаки от всички крайненци, които бяха пред него, може да познае само двама-трима. «И какво направихте сега ви?» каза той със сипкав прегръкнал глас. «Не можахте ли да потраете? Утре ще дойде съда и ще реши делото. А, що прибързахте? Що ни почакахте?» Няколко души, които бяха по-назад, се обадиха. «Какво ще чакаме? Няма какво да чакаме. Нивата е наша, ние ще орем. Съд не щеем, съд не ни трябва», извика дядо Пейл. Със смръщено лице Манолаки замаха с ръка, като че искаше да каже. «Почакайте! Аз още нищо не съм казал. Селените се поумириха. Малко земя ли ви дадох до сега?» започна Манолаки. «Какво остана от чифлика ми? Де е мерата на изюренския чифлик? Де са нивите ми? Вие ги взехте. Останала е малко земя, колкото една длан, то и всичкото. И нея ще ви дам». Той се позакашля, почака и пак продължи. «За какъв ми смятате ви? Глупав ли съм? Или не виждам какво е малко у мен и какво става? Ни живея в гората и аз съм човек. Едновремешното то си мина. Едно време земята беше широка. Хората бяха малко. Тогас можеше да има чифлици. Право, криво и аз го имах. Сега вече не може. Хората искат земя. Не виждате ли по себе си колко ви беше селото преди 20 години? Колко е сега? На вас и на синовете ви не стига земята, че на унуките ви ли ще стигне? Казвам ви пак, чифлици няма да има вече. Аз го разбрах, аз си отзех. Защо не почакате? Няма да живея още 100 години. Мене земя не ми трябва вече». Той позамълча и се позамисли. «На мене малко земя ми трябва. Три крачки на длъж и две на шир. Колкото за един гроб, толкова земя ми трябва. Като умра и затворя очи, от гроба ми нататък корете, дето искате». Толкова много Манолаки не беше говорил. Умори се. Извади една кърпа и изтри изпотеното си лице. Селените мълчаха, знаеха го сприхав, неотстъпчив, когато кажеше нещо, като че хвърляше камък. Сега изглеждаше кротък, в думите му имаше мъка, пък и прав беше. «На два, на три пътя вземахте земя от мен», продължи Манолаки. «Право, криво, със съд, със закон взехте. Казах ли нещо? Нищо не казах. Дадох я. Добре, утре като доде съда и каже, че и та снива е ваша, ще ви дам и нея». Той се развълнува, позаекна и добави, като махна с ръка. «Всичко ще ви дам, оставете ме само да умра рахат». Селените мълчах. В той време леко и бешум се приближи кабриолетът на Нала. Тя слезе, позагърна се в червения купринен шал и се позакри зад каруцата. Само черните очи светеха и гледаха оттам. Някои от селените я видяха, някои не. Тишината, която бе настъпила около Манолаке, по-ясно се зачу караницата, която ставаше малко настрана. Там Велко и още няколко крайници се разправяха с Тош. Кметът също беше там. За тях стоеше Гърдю Хилин и както се виждаше малко го занимаваше умно и за което те се караха. По едно време той подигна пред лицето си шишето, което държеше, видя, че останало само една глътка ракия и спия, а шишето празно вече се хвърли в тревата. Велко се отдели и тръгна към селените, които бяха около Манолаки. «Какво ще ме плашиш с началника?» говореше той. «Не ме е страх мене от началника, хич не искам да знам». Тъй като никой от селените не беше му възразил, Манолаки беше уверен, че работата вече се уреща. Рече да тури край на всичко. «Айде сега, идете си гледайте работата», каза той. «Аз ще дигна от тук моите плугове, ще дигна и вие вашите, и аз няма да уре, и вие няма да урете. Па като доде съда, каквото реши вече». Ядосан от по-рано, настръхнал и готов за нова къвга, Велко се провря тъкво в този миг между селените, едва му дочака да свърши Манолаки и каза: «На калпакя ме разправяй ти мене, да си идем ли, да имаш да вземаш,
Какво стоите? Обърна се той към селените. Карайте плуговете. Манолаки го погледна. Ти па кой си? Ти какво искаш? Слушай, ей, завика Велко и замаха с ръка срещу Манолаки. Чак до чифлика ти ще додем. До прага на портата ти ще додем и там ще забием плуга. Хубаво да знаеш. Мина ти царството тебе. Манолаки се завъртя и заоглежда неспокойно, като че някой взе да го души. Вие за туй ни сте хора. Вие добро не разбирате, развика се той. Аз какво му разправям, то какво ми братви. Той изгледа презрително Велка и каза, дриплю с дриплю. Вие ни изядохте, извика Велко. Такви с като тебе ни докарахте до този хал. Кървопийци, кожутери. Камшик, камшик, викаше Манолаки. Вие от дума не разбирате, вие добро не заслужавате. Седнал съм и аз да се разправям човешки. Поглед му случайно падна на гърдя, който се показа зад Велка. Го видя нещо черно, сякаш падна пред очите на Манолаки. Той изгуби вече всяко самообладание. Какво сте се събрали ви тук? Какво искате? По-гневно завика той, като вече не се помнеше от яд. Ще ми убивате ли? На! Той разгърна ръце. Убийта ма! Катили, катили, дошле тук хора, дето са лежали из тюрмите. Махайте си от очите ми, вървете си, хайдуци. Селените се разгълчаха. Без някой да му се надява, изкочи Нейчо вдовецът. В ръцете си държеше голяма тояга. Ей, дядо Маноле, дръж си устата, викаше той. Кой е хайдути? Велко погледна сопата в ръцете на Нейчо и поиска да я вземе, но пред него подскочи гърдо, измъкна сопата от ръцете на Нейчо и се хвърли към Манолаки. Ах ти, падна ли ми хайдуци, а? Кой е хайдук? Той стискаше сопата в ръцете си и отиваше към Манолаки. На една-две крачки от него той се спря, замахне със сопата и както я държеше високо над главата си, готов беше да я стовари със все сила върху Манолаки. Манолаки нема време да се запази, той като че се вцепени на мястото си. Изведнъж се чу пронизителен женски писък и зад карусата изкочи Нона. Червеният чел се развя на рамената й, тя простря ръце срещу гърди и извика «Майко, майчице!» Гърдо се спря, тоягата се отпусна в ръцете му, а Нона с изплашено лице и големи черни очи се го гледаше и се притискаше към Манолаки. Ти коя си?» едва чуто избъбри гърди. «Гадже антиц», щеше да каже той, но замълча и глупаво се усмихна. Всичкото изстана в един миг. Селените, изненадани сами от той, което се случи, гледаха Нона. И ни питаха коя е, други, които помнеха антица, сами се досещаха, че е нейна дъщеря. Каметът беше хванал гърдя за раменете и го тласкаше назад. Стражарите също бяха излезли пред селените и ги задържаха. Алекси се буташе назад гърди. «Чакай бе, кмете, чакай да видя коя е таз», говореше гърди усмихнат. «Какво правиш? Стой мирен назад!» «Кмете, не утрай, кмете!» разсърди се гърди и лицето му стана страшно. Но този час той забрави за среднята си, загледа пак Нона и се усмихне. Той време от към другия край на нивата се чу младежки, но силен и повелителен глас като команда. «Всички да излязат от тук, всички на страна!» Идеше Галчев. Придружен от трима-четирима войника, той беше запасен с кобур, но в ръцете си нямаше нищо. Глъчката между селените беше голяма. Нона и Манолаки бяха се дръпнали до каруцата. До тях беше Малин. Селените заобиколиха Галчев. Той остана в средата им. Разправяха му нещо, викаха и махаха ръце. Лицето на Галчев си оставаше спокойно. «Всички да излязат от нивата», повтаряше той. Навярно някой му каза нещо, защото той се обърна и високо извика. «Страна не взимам аз. Не искам да знае на кого е тая нива. Тук близо до границата безредици не може да стават. Тук не позволявам. Всички до един ще излязат от нивата». И тъй като гърди усе се мъчеше да се отскубне от ръцете на кмета и да иди напред, Галчев попита. «Какво иска той? Стой на страна, дръпни се на страна». Гърди погледна разсеяно младия подпоручик, като думите му се отнасяха до него. Усмихна се и пак взе да се дърпа. «Илия, Славе!» извика Галчев към войниците. «Изведете той на страна, после ще го закарате на поста». Двамата войници взеха гърдя помежду си. «Кого? Мене ли ще карате?» говореше гърдя. «Хубаво де, хубаво, карайте ме!»
Къртю не мислеше да се противи. Гневът му беше отихнал. Той тръгна след единия войник, другият идеше зад него. Хубаво да е хубаво, говореше той. Обръщаше се и поглеждаше назад, където между каруцата и кабриолета се няркаше червения шал на Нона. Кметът успокояваше Йовия, който се застъпваше зарад брат си, зарад Гърдя. Йове, ти бърм си умен, нищо няма да му направя. По-добре, ще изтрезне. Около Галчева селените все се трупаха и викаха. Нивата е наша, ние ще орем. И да работим ли ни не давате? Сега е време за орен, трябва да орем. Кой не ви дава да орете? Каза Галчев. Можете да орете от когато си искате. Да орат един, двама, трима, но да се събират тълпи край границата и да стават скандалито и не мога да позволя. Всички ще си отидете, тръгвайте. Той се обърна към Монолакия, който стоеше още с Нона и с Малина до каруцата. И вие, господине, идете си вие, идете си веднага. Галчев не можеше да не види Нона и да не я познае, но я погледна като чужда и не я поздрави. Нона го следеше с черни светнали очи и на устните й беше се спряла една уловима усмивка. Писта каже нещо, което покашлюваше, колкото да скрие вълнението си, Манолаки се качи на каруцата. До него този път се качи Нона, застана за миг права, поприбра шала си, погледна към селените и седна. Големите черни коне се разиграха и тръгнаха. Каруцата се насочи право към Чифлик. Малко след това с кабриолета си замина и Тошо. Като си отиде Манолаки и като не го виждаха повече, селените се успокоиха, отстъпиха на увещанията на Галчева и се съгласиха да си отидат. На групи, като все още се разправяха, те излязоха от нивата и кой с каруца, кой на кон или пеш с плуговете, кой както беше дошел, тръгнаха си към село. На единия край на нивата с двама войника остана само Галчев. Е, Йове, защото да е тук, момче, офицерчето да е, какво му влиза в работата? Само дето ни попречи, говореше дядо Пейл на Йове, с когото бяха се случили в една каруца. Той помълча с навъсени разбъркани вежди, след това и продължи. Една година, да ти кажа ли, бях ходил в Ениче. Връщах си имена край Чифлик. Додох до кладеница, дето е върбата и гледам, спряла каруца. Хубава каруца и ени коне. И от каруцата слази антиц. Трябва да е било празник. Пременена беше също като момичето сега. Сален шал с таква срокли, приказваше се много, чирак ли беше, не знам. Каже нещо, той отвърни, а тя се хванала за хълбуците и се смее. Се се смее, каква беше такава черноока, хубава, също като той момиче. Пейове, а защо ти казвам, като изкокна момичето и Гърдю опусна сопата? Аз разбрах, привидя му се и че е антиц, също като нея беше. Па какво, Йове, не е лъжа, Гърдю имаше едно време за качка с антиц. Неговата закачка не беше, когато антица се ожени за Манолаки, а по-рано, пък и той не беше крив. Право и тъй беше. Абе антица, Бог да я прости нея, антица беше добра. Той се обърна назад, погледна към нивата и каза, отива си поручик, младо момче, и да ти кажа ли, Йове, чуй ме, то не е криво момчето. Те малките правят каквото им заповядат големите. Ту е то.